Здрейте и бездрейте, драми, госпожа и фенове на Джейк Пол и Майк Тайсън. И следващия опонент на Джейк Пол, Конор Макгрегор, който и той ще глътне една турба пари, а турба пари. Ей, контейнер с пари, ама говоря контейнери от тия, които са на пристанищата. Не контейнерите вънка по улицата, които са в София. Уф. Ще го обяснявам, няма как. Та, миналата седмица мислех да запиша още 2-3 клипа, защото съм ги насъбрал и то доста. Обаче се получи такъв момент, в който аз нямах никакво физическо време, даже да седна и да играя. Сега нямах никакво време. Дните, в които записвам горе-долу понеделник, сряда, неделя, просто нещо фана, изяде ми времето, изплю го, даже май не го изплю, защото ако го беше изплю, ще имам време, обаче сега нямам никакво време. Та, мисля за днес, за тази седмица да пуснем още о, шит, 3 и да видим до къде ще го докараме. Та, днеска в този тъжен ден в понеделник сме се събрали да правим реакция на една от групите, които преди доста години почнах да слушам. И спрях да ги слушам, защото пък две седмици преди да дойдат в България, не помня, 2018 мисля, че беше. Две седмици преди да дойдат в България, да Карлос им усочи средния пръст, което аз го подкрепям силно, защото наистина музиката им стана изключително комерциална и гадна. Но да видим днес, т.е. преди три седмици, какво са ни изготвили. Това е някакъв бус. Е така, като ми тръгнете с тия широки крачоли, бата, искам да ви избеса всичките. Какъв е тоя, бе? Това Джей Док ли е, бе, брат? Омага, брат. Не. So what happens if I call it quits? Who's on the front line taking all the hits? 'Cause money ain't shit if you got no loyalty. I love every single one of you that's supporting me. Every single fan and all my family and friends. So let me tell you this, without you I'd be dead. I got... Добре, смисъл, флоу, има, всичко е топ. The same shit that plagues you. Не е топ, като останалите първи, от първите два албума парчета, ама... Бате, всички ли като фронзилата, бате, като Крис Фронзък, ще си татуирате главите, бе? Айде, разбирам и Алекс Терибъл, бате, ама при него положението е съвсем различно. Рони Радке е същата работа, нали, али при Рони Радке е малко така... Не е окей работата, но, бате, what the fuck? Си се увижда, искате се татуират от всякъде. Да, бе, разбирам, аз имам татуировки наляво надясно, обаче тя прекаляват. Бата и то си е надрал лицето. Бас идея. То си е същия. Абсолютно същия. Trains off the tracks and it's not coming back. 'Cause when life hits you hard, you start punching it back. 'Cause I do whatever it is for you and you and both of my kids. 'Cause it's true that life is a bitch. So don't you run. But too much personal information в топ
Припа, то не припва ми куплет. Now I'm in the studio, so intoxicated. I gave up my dreams of being nominated. But I do give a shit, I guess I'm complicated. I'm just waiting for the day to tell my mom I made it. Everywhere I go, you become a part of me. And all the love you show is worth the blood I bleed. This is all I know, what I was born to be. So take a 40 to the head, cause you're rocking with the best. Every single one of us is subject. Да, то дето не пее, бати, само вика по микрофона. Никога не съм харесал Джони Третиер, защото той не може да пее. Той вика, той крещи, не знам, за мен той на него не му се получава. Макар че, нали, за мен е реално проблемето, моето мнение, че на него не му се получава, но Ирала е много печен, защото аз имах честа да си говоря с него и е доста печен. Ето се е нацепил, погледнете му само рамената и това не е естествено помпване, това е с малко по-тежка химия, между другото. В смисъл, не говоря глупости, това е реално. Разликата между това да се цепиш с химия и това да ти е натурално е разликата в раменете, защото като се блъскаш с химия, раменете ти са обли. Защото няма на света такъв ген, който без да зобиш и раменете да са ти обли и кръгли и да са подчертани. А вече натурално естествените рамена са ти плоски. Но пак се личи. Тво? Дай пак. Верно ли бе? Верно ли бе? То не е мръднал. То няма да си смени маската. Тука сме леко горяли от печката, като сме отворили сутринта. Тука не се вижда изобщо. Тука бате сме си взимали кърпата от банята и тук там някоя дръскотинка. Бате, какви сте вие, бе? Е да, защото нали е J-Dog. Бате, тъпо куче. Череп, колко оригинално. Браво, ево от. Не, гледай сега, правиме го като хората. Песента не е лош. Отново не бих я слушал всеки ден. Не е лоша песента. Вече те не са моя тип музика. Сега говориме. Айде, албума преди The Curls да напусне, че не си го спомням точно как. Кой беше последния албум преди той да напусне? Беха, всичките албуми беха брутални преди това. American Tragedy, Undeadly, Hollywood Undeadly имаха един такъв албум, дет се казваше...
Абе, не, вече наистина не си спомням албумите, които бяха, но бяха супер. И малко по малко почват да се излагат като всяка една нормална група. Комерциална музика, да могат да ги пускат по радиото. Те си знаят момчетата, направихме рака. Надявам се да сте доволни. Нали сега, ако някой му хареса парчето, няма лошо. Нека си го слуша. Аз не казвам, не го слушайте. Аз просто изразявам тъпото мнение, защото мнението трябва да се изкаже от всеки, за да се намери някаква точка, за да се оправят нещата, примерно. Примерно. Нали, всеки трябва да се изразява мнението свободно, за да се чуе и за да се мисли като хората. Та, направихме реакция, направихме анализ, направихме коментираниците, глупостите, дето говоря. И надявам се да се видим скоро по BTV рекламите след нова телевизия. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако не ви е харесал, винаги може да цъкнете дизлайк бутона. Аз не изкарвам пари от това, но просто искам мнението ми да бъде чуто. Та, пазете се, че иде зима, студено е сутрин, обличайте се, не се обичайте, обличайте се, защото ще е по-топло. И... Ай, чао!